Сега ще ви представя авариен личен комплект за оцеляване Evacon Deluxe с съдържание подредено в 5 различни направления, специално разработени и комплектовани от фирма Evacon, а направленията са самозащита и оцеляване, подслони и сигурност, връзки и комуникация, храна и вода, първа помощ и хигиена. Всичко това е поместено в здрава, удобна ранница с капацитет около 45 литра, подходяща за всякакви условия. Тази ранница, освен за оцеляване, тя е подходяща и за лов, риболов, различни екстремни спортове, бушкрафтъри и други. Готовият комплект е комплектован в тази тактическа ранница. Основното предназначение е да бъде здрава, разбира се, удобна, с няколко презрамки за гърба, за гърдите, за отпред, за пристягане, може и да се тича с нея. Основното отделение се отваря на 180 градуса, за да имаме бърз достъп. Ако се наложи да се развалят циповете, всичко се прихваща допълнително с презрамки, така че да можем да сме спокойни с нея. Няколко отделни джоба, външни за бърз достъп, както казах, и вътрешни, включително и няколко дълбоки скрити джобове. Главното отделение на 180 градуса се отваря, за да можем да имаме бърз достъп. И ето сега ще ви разкажа за няколкото важни неща и елементи вътре. Ще започна с един добър, функционален мултиинструмент. Всъщност това е брадва, чук, клещи и, разбира се, доста отзад помощни средства като нож, трион, отварачка, допълнителна пила. Един здрав, компактен мултиинструмент, чудесен за много неща. След това няма как да минем без специфичен нож за оцеляване. Дизайнът е специален, удобен за хващане, лек, изключително здрав и остър, с допълнително режещо острие тип трион. Накрая на дръжката има заострен стоманен връх за счупене на стъкла, ако се наложи, допълнителен прорез за рязане на въжета и една катарамка за вътрешния джоб. Гривна от паракорд въже в основата си, като нейната функция, ако се наложи и ни потрябва въже, да може да го разплетем и да го ползваме, а за по-удобно се носи на ръката. Тази гривна в накрайника има магнезиева запалка, може да запалим огън, свирка и допълнителен компас. Както се казва, няколко нови функции в едно. Допълнително пластина, мултифункционална, отново с въже навито при нужда, с няколко режещи ръба, инструменти, прорези за гайки. Тактически химикал, метален, здрав, освен че пише много добре и при влага, с силен заострен стоманен връх, който може да служи отново, ако счупим стъкло, ако сме някъде притиснати, или пък за самозащита, ако се наложи. Комплект към този химикал има и непромокаем тефтер. Непромокаем, защото можем да пишем на него и да го залеем с вода, въобще не пречи, не се скъсва, специален дизайн промазан. Продължавам с въже, паракорд въже, което, както се казва, въжето е нужно за всичко. Паракорд въже, защото това е от парашутна коприна, специална, изключително здраво, 10 метра. Сгъваема лопата, която също е така с удобен дизайн, много набързо, в рамките на секунди. Това се превръща в инструмент за, ако трябва нещо да изкопаем, да добавим някаква вадичка, нещо, ако трябва да се наложи. Дръжка удобна, гумена, с компас назад. В същото време е сгъваема за по-лесно носене, включително и в вътрешния джоб. Тиксо, което е така много здраво, устойчиво, специално така армирано тиксо. Гъвкав метален трион, който служи за рязане с две хълки и много бързо можем да изрежем дърво или нещо, ако се наложи да прережем. Така много интересно приспособление, така в случай на нужда върши добра работа. Магнезиева запалка, също едно изобретение, което може да ни даде бързо огън, независимо от времето, дори и да е мокро, с едно обикновено забърсване, малко сухи съчки и с помощта на пластината и с едно драскване получаваме нужният огън. Една тръбичка, която е разтегателна, метална тръбичка, освен може и вода да приемем от извор или пък да раздухаме огън за по-лесно разпалване. Ръкавици, които освен за студено време, те стават и за работни ръкавици с специални силиконови пъпки за по-здраво захващане. Стигаме до момента за малко заслон, за стопляне. Пончо, което ни служи за предпазване от дъжд, влага. Многофункционално одяло
от фолио, специално с дизайн и разработено за такива случаи, да е леко удобно, във вътрешния джоб може да се носи. Това фолио на пръв поглед, въпреки че изглежда тъничко, много здраво, позволява да се загърне човек и да запази своята топлина. За секунди може да се стопли човек. При нужда дори и да се носят допълнителни неща в него, той може да служи и като заслон, и срещу дъжд, и срещу топлина, включително и слънце. Едно пакетче, което се оказва много функционално. Въобще, целият набор от елементи в ранницата е специално подбран да е компактен, лек, за да може да се носи, да е здрав, устойчив и да върши работа. Стигаме до момента, в който се наложи нещо да приготвим като храна. В комплекта са предвидени няколко неща. Ето един сгъваем котлон, който котлон за секунди се разгъва, може да даде топлина. Това нещо газова бутилка, която се завърта за секунди и е готова за употреба. Срещу едно натискане вече имаме огън, който може да ни послужи да сварим вода, храна да приготвим много бързо и удобно. За целта имаме допълнително готварски комплект, който е от специален алуминий с покритие, което не позволява ръждясване, по-малка купичка, по-голяма за готвене, включително пластмасови купички за храна, които можем да добавим за разбъркване, шпатула, за почистване, удобен сгъваем черпак, който позволява да приготвим и да боравим с храната, и няколко сгъваеми лъжица, вилица и нож, които също са удобни за този случай. Дръжки, които са с силиконово покритие, за да не ни пречи топлината. Удобно захващане, слагаме, приготвяме храната и буквално за минути имаме топла храна навсякъде, по всяко време. По отношение нощуването, имаме спален чувал за спешни случаи, някои го наричат биви, но всъщност това е един много широк, удобен спален чувал и във всяко едно време може да ни послужи да се приютим и да се стоплим и да нощуваме, включително и в много студено време. Ако осигурим една достатъчно изолираща подложка под нас, това може да ни топли цяла нощ. Задължително трябва да споменем още няколко елемента, които се намират в комплекта, и те са така нареченият филтър за пречистване на вода, като този филтър позволява да пречистим вода от всякакви водоизточници, за които не знаем какво има, особено ако попадне в непозната среда. Това е филтър, който можем да сложим една тръбичка към комплекта си, можем да засмучим директно вода от водоизточника. Вътре има специален пълнеж на различни сектори, който пречиства водата, от твърди частици до почти до 99% от всякакви познати бактерии и патогени. Специален дизайн има на края с резба, която можем да навием на всяка обикновена бутилка. Тук имаме изгъваеми помощни бутилки, които можем да налеем вода от водоизточника, да завием и например, да си приготвиме прясна вода. Удобството на този тип филтър е, че капацитетът му е повече от 1500 литра пречистване, с достатъчно дълъг срок на годност над 5 години и може да ни служи дълго време, без да се налага да носим със себе си допълнително тежки бутилки с вода, а още повече знаем, че самите бутилки, материала има някакъв срок на годност и не знаем в кой момент вече е достатъчно годна за пиене, докато този филтър ще ни осигури вода от различни източници, дори да не знаем нищо за тях. Това е към частта за храна. Имаме още добавки, дървени лъжици, вилици, допълнителна закачалка за колана и, разбира се, сгъваем лъжица, вилица, още една добавка, която се разделя като комплект, може да се ползва отделно. Ето, така че едното от другото, включително тук имаме и добавен нож. В момента, в който ги съединим и ги затворим, те се самозаключват, така че да не ги губим. Чай и кафе, които може да ни осигурят добавка за сутрин, за подкрепа. Ако сме до някой водоизточник, имаме и допълнителни рибарски принадлежности,
които могат да ни осигурят и допълнително храна. Знаете, някои може и риби да се хващат, една обикновена пръчка, връзваме, има достатъчно приспособления, примамки, кукички, всичко е пригодено да се върже и да се ползва директно. Идва момент, в който трябва да си направим светлина и някакъв вид сигнализация. За целта имаме фенерче, метално фенерче, с няколко вида светлини, което с LED светлина, с по-широк спектър, с по-нисък спектър, с мигаща светлина, допълнителни батерии за целта, светещи пръчици, които вътре има ампула, абсолютно безопасна е, може да се леко при сгъване се чупи ампулата, две течности се смесват, започва да свети. Тази пръчица може да свети цяла нощ, може да ви служи като осветление в бивак, палатка, на мястото където сте и разбира се да се дава и допълнителна сигнализация. Още един интересен, отново мултифункционален инструмент, това всъщност е допълнителна външна батерия, по-позната като соларна батерия, защото може допълнително да се зарежда от слънцето, вървейки, показвайки я на слънце, тя допълнително почва да се зарежда с достатъчно силен капацитет, 20 000 мАч. Освен това има фенер, който е с няколко вида светлини, нормална светлина, мигаща светлина, отделно има SOS светлина, ако се наложи да я показваме надалеч. И разбира се, тъй като е външна батерия, ни позволява зареждане едновременно на няколко телефона или там устройства, в зависимост какво ни е нужно и с какво разполагаме, посредством кабел, който си е в комплекта на батерията. Можем да заредим включително и магнитно зареждане за iPhone, допълнителни здрави връзки, така наречените свински опашки, свирка, силна метална свирка, която е много важна за комплекта, защото може да се наложи да дадем сигнал да ни открият, ако сме затрупани, дай си Боже, под разваление и така нататък. По отношение ориентиране, един много качествен компас бусола, в лошо време можем бързо да определим посоката, сигнална жилетка, ако се наложи да ни видят отдалече. Първа помощ и хигиена. На първо място мога да кажа, в този непромокаем джоб стоят специални правила, разработени от Evacom, как да реагираме в случай на долекарска помощ, ако се наложи за нас или за нас човек до нас, как да реагираме, какво да направим при наранявания, щупвания, кръвотечения, изгаряния, измръзвания, отравяне, охапвания и много други практични правила. Има и съвети дори какво да вземем допълнително в раницата и комплекта, ако имаме и малки деца, така че това е важно помощно средство. А в предния джоб имаме допълнително неща, които касаят хигиена и първа помощ. Дезинфектант за ръце, особено ако сме в мръсна среда, маска, може да попадне в задимяване, обгазяване, също важно нещо, сухи кърпички, мокри антибактериални кърпички, допълнително нитрилни ръкавици за хигиена и един комплект за първа помощ при оцеляване. Това не е обикновена аптечка, а е по-скоро комплект наистина с по-важни неща вътре за оцеляване. Освен необходимите лепенки, бинтове и други приспособления, в нея има и допълнително ножички, бинт, триъгълен бандаж, още едно одеяло, което е за такъв тип спешни случаи, още една силна свирка, безопасни игли, бандажи допълнителни, силно тиксо, още инструменти, множество лепенки, както казах, така нареченият незабавен LED, т.е. ако се наложи LED, имаме щупване, за да държим охладено мястото, така че тук щупва се и става бързо LED, пинсети и едно интересно приспособление, фенерче, без нужда от батерии, нещо, което ще ни дава светлина винаги, така да се каже. Има си в момента светлина, но в някакъв момент, ако светлината отслабне, имаме допълнителна манивела ръчна с около минута-две зареждане по този начин, ни осигурява около 2-3 часа светене допълнителна светлина. Изключително така ефикасно, на пръв поглед елементарно, но добро съоръжение. Това
е накратко описанието на комплектът за оцеляване Evacon Deluxe. Препоръчително е в него, може да си добавите и малко суха храна, в зависимост от нуждите, от предпочитанията, малко топли дрехи и важни документи и малко пари, за да може комплектът да бъде изцяло и да сте спокойни при всякакъв вид аварийни бедствия за оцеляване за повече дни извън дома.